Висенте, ставай, мачът започва. Не ми се гледа! Притесняваш ме. Ако не ти се гледа футбол, значи утре умираш. Дано! Това не е живот! Хайде, ставай. Идват едни приятели да гледат мача с теб. Що за мания да ми водиш, хора? Ама, че си твърдоглав. И пътник не ме оставяш на мира. Хайде, пътнико, ела. Седни си на мястото. Ще ти донеса едно сокче. Хайде. Сокче! Футбол се гледа на бирица, мамка му! Вече ми е все едно кой играе и кой печели. Всичко е една гадост. Какво става? Еха, хубав Анцук. Напомняш ми Луис Арагонес. Габи! Капитане! Ей, ама и аз играя в националния. Коке, феномене! Казах им, че ти дават 2 месеца живот и затова дойдоха да те изненадат. Да. Много съм зле. Но с вас ще се излекувам. Заповядай. Подписана е от целия отбор. Мамка му! Ако я пуснем в интернет, ще дадат сума пари. Майната ти! Ще гледаме ли матча? Да. Няма ли да дадеш малко чипс? Не, пръчици от морков и целина, че е по-здравословно. Мамка му, не мога да повярвам, момчета! И кой играе? Реал и Бас. Гати. Тогава едно не се сърди, човече. Тъкмо сме 4. Вземайте си, не се смущавайте. Хрупкави пръчици.